Здравейте, казвам се Станимир Стоилов, на 24 години и съм студент по медицина в Великобритания. Освен медицината обаче, аз от 2008 година се занимавам с летните театрални постановки в Пателеница. И това е едно приключение, което ме е научило на доста важни уроци, които досега използвам в своя живот. От ранна възраст, през месец юли, всяко лято, аз бях заобиколен от едни млади, различни, мотивирани хора, с които не се срещах в останалото си ежедневие. Това бяха актьори, студенти по актьорско майсторство, режисьори, дизайнери, музиканти. Те ме научиха на много неща, но най-важните от тях бяха това да се отдаваш на всичко, което правиш, да постигаш резултатите си с много вяра и с много труд, защото само тогава можеш да знаеш, че когато си дал всичко от себе си, ти ще бъдеш удовлетворен от крайния продукт и това ще ти помогне да се справиш както с обстоятелствата, които не можеш да промениш, така и да промениш нещата, които ти искаш да бъдат по-добри, да се случват по по-различен начин и така правиш света за себе си и за околните едно по-добро място. Макар и да не се занимавам професионално с театър, аз използвам всичко това, което съм научил от моя опит в театралната школа до ден днешен, като го прилагам във всяка една сфера от живота, било то академично или житейско. И затова аз искам да призова всички вас, млади хора, които имате дори малък интерес към театъра, да се занимавате с това, защото наистина ще ви даде много. Дори и да не продължите по този професионален път, вие ще си тръгнете един много по-обогатен, много по-дисциплиниран и много по-уважаващ другите човек, което само може да ви помогне. Затова намерете своето място в театъра, отдайте му се и се насладете на приключението.